Добър вечер на 9 януари. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. 137 години навърши Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. То е първото в страната техническо учебно заведение. Рекордните 30 000 лева събраха младежите от доброволческа организация Делфините в подкрепа на Дневния център за деца и младежи Свети Йоан Златоуст. 1400 двойки са сключили брак във Варна през изминалата година. Обединихме се около позицията, че председателството на Съвета на Европейския съюз в контекста на общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз е голяма отговорност, но предоставя и значителни възможности на България в няколко много важни направления. Това съобщи президентът Румен Радев след заседанието на Консултативния съвет за национална сигурност, който обсъди днес ролята на България за развитието на общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз при българското европредседателство. Участниците са стигнали до общата позиция, че България трябва да излезе с ясни предложения, които да гарантират запазването на динамиката в постигането на целите на глобалната стратегия на Европейския съюз в сферата на сигурността и отбраната, а също и засилване на сътрудничеството в отбранителната област между страните членки. Към другите новини, 137 години навърши днес Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров във Варна. То е първото в страната техническо учебно заведение. Тържествената церемония се проведе в двора на морската алма-матер, а сред присъстващите имаше представители на институциите в града, общественици и възпитаници на училището. На 9 януари се навършват 137 години от основаването на първото в страната техническо учебно заведение, чието наследник е Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. Годишнината беше отбелязана в двора на морската алма-матер. Тържествено слово произнесе началникът на морското училище, флотилен адмирал, професор Боян Медникаров. Той припомни и неговата история. Първото морско училище е било създадено в Русе. През далечната 1881 година на основание циркуляр номер 7 на Военното министерство на княжество България в град Русе се формира морско училище, където започва подготовката и обучението на професионални морски кадри, майстори, огняри и машинисти. Редуват се годините, през които в новосъздадената структура постепенно се утвърждава морската наука и морският начин на живот, но най-вече духовността, най-великата победа на всеки народ. В този тържествен ден се обръщам към командването на военноморското училище с поздравление и благодарност, че тези традиции се развиват и в момента с право могат да бъдат наречени най-високо технологичното висше учебно заведение в България, а по отношение на военноморските училища, на нашите съюзници, те получиха признание от командващият на 6-ти американски флот, командващите на ВМС на Гърция, Турция, Полша, Италия, Кувейт. Благодаря за всеотдайността и на преподавателите, нашите мили учители, които ни научиха да бъдем верни българи, достойни моряци, хора отдадени на съдбата на българското морячество. За високи постижения бяха наградени военни и цивилни преподаватели и курсанти. След това пред паметните плочи в алеята на преподавателите бяха поднесени и цветя. Във Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров днес беше открит нов интерактивен кабинет. Основната му цел е да обучава бъдещите морски офицери по проблемите на киберсигурността. Нов център, който ще служи за обучението на бъдещите морски офицери по проблемите на киберсигурността и информационно-комуникационните технологии в морската индустрия, беше официално открит във Висшето военноморско училище Никола Вапцаров.
Проблема за киберсигурността в морското корабоплаване също непрекъснато нараства, като нараства неговото значение. Затова ние създаваме този център, който има двойна функция. Той е да обучава бъдещите морски офицери, комуникационни офицери, IT офицери по проблемите на киберсигурността. Но той е предназначен за нашата специалност информационно-комуникационни технологии в морската индустрия, именно да им осигури такова адекватно обучение. Професор Боян Медникаров коментира, че инвестицията в кабинета не е голяма. Инвестицията в кабинета не е толкова много като пари, но по-скоро това са събирането, интегрирането на различни софтуерни продукти, но тук най-вече е важен и интелектът на моите колеги, които са преминали съответната подготовка и вече са в състояние да симулират определени кибератаки и киберзащити. Кабинетът е предназначен за обучаващите се във военната електронна специалност и информационно-комуникационни технологии в морския транспорт. Рекордните 30 000 лева събраха младежите от доброволческата организация Делфините. Инициативата им е традиционна и се провежда за 11-ти пореден път. Тази година с парите те ще подпомогнат Дневния център за деца и младежи Свети Йоан Златоуст във Варна. За два месеца доброволците от организация Делфините изработиха ръчно 5000 картички. Благотворителната инициатива се провежда за 11-ти пореден път и през тази година събра рекордните 30 000 лева. Възможно е да стигнем до към 3400-500 лева. Просто от Германия идват пари от продадени картички, които са в евро и в други страни също така. И чакаме просто да съберат всичките, да ги обменим в български левове и така да видим какво е. С парите до края на месеца ще бъде закупен микробус за Дневния център за деца и младежи Свети Йоан Златоуст във Варна, който ще ги превозва до центъра и обратно и ще им помогне да посещават различни събития. Картичките са продадени в големи търговски центрове само за 10 дни. Края на октомври денонощно им звънят телефоните и съответно приканват членовете си да работят, да правят картички. Колко е трудно да организират 10 дни продажби на толкова много места, 3 смени, да има редовно по 3 човека и съответно да ги зареждат с вода и с пресни плодове. И най-важното е всъщност в това време да правят картички и да броят събраните средства. Това е огромна отговорност и аз за това просто искам да ги поздравя. В същото време ходят на училище, нали, разбирате? Инициативата среща и подкрепата на община Варна. За това питая така потребност и надежда, че тази благотворителност, която осъществявате, може да се превърне след това в една гражданска позиция за проблемите, които имаме, за въпросите, които трябва да решаваме, за възрастните хора и хората с увреждания, нещо, което сега сте прегърнали, за вашите родители и за бъдещето на Варна и България. Преди 11 години организацията е започнала работа с 6 души, а сега те са повече от 60. Сред тях е и Луиза от немския град Кьолн, която е в България за 10 месеца. Това е невероятен опит. За мен е чудесно преживяване да съм част от този проект и работата ми с децата от Дневния център е както забавна, така и вдъхновяваща. Много е хубаво да знаеш, че правиш нещо добро за тези прекрасни деца. Предстои информативна кампания на доброволческата организация, която е посветена на Свети Валентин и Трифон Зарезан. Ще има и кампания с наслов Speed Dating. Имаш известен период от време, в който говориш с един човек и след като този период изтече, идва друг човек и говори с теб и накрая има анкета и си избираш с кого най-много ти е харесало и после можеш да си уредиш среща с него. Доброволците вярват, че и бъдещите им каузи ще бъдат поне толкова успешни. Неприятен инцидент. Мъж с мотопед почина при неизяснени обстоятелства край Варна. Случката се е разиграла към 9 часа и 30 минути тази сутрин в района на Аксаковското село Осеново. По време на движението си мъжът паднал на пътното платно и починал, съобщиха от полицията. Изясняват се обстоятелствата и детайлите около инцидента, самоличността на мъжа, както и причините за смъртта му.
обсъждат дали да се отнемат 10 контролни точки на шофьори за неправилно изпреварване, ако е създадена опасност за движението. До сега за такова нарушение водачите оставаха без 8 точки. 10 контролни точки ще се отнемат на шофьори за неправилно изпреварване, ако е създадена опасност за движението. До сега за такова нарушение водачите оставаха без 8 точки. Промените в наредбата са обявени за обществено обсъждане. В нея се предвижда и 10 точки да се вземат и за шофиране в насрещното платно по магистрала или скоростен път. Депутатите бяха решили и за шофиране в насрещното шофьора да се наказва с 1000 лева глоба и отнемане на книжката за 3 месеца. Когато същото нарушение е извършено повторно, глобата е 4000 лева, а книжката ще се взема за 6 месеца. В промените в наредбата е предвидено още младите шофьори да получат максималния брой точки 2 години, като са взели книжка. Ако през това време тя им е отнета, този период няма да се причислява към стажа. Броят на контролните точки ще се възстановява с 1/3, ако водачът премине допълнително обучение. До 20 януари е срокът за представяне на годишните отчети за събраните количества билки за миналата година в Регионалната инспекция по околната среда и водите във Варна. Това се отнася за хора, осъществяващи подобна дейност на територията на Варненска и Добричка област. Отчетите трябва да съдържат информация за събраните, изкупени, реализирани и налични количества лечебни растения в билкови пунктове и складови бази. За неподадени данни се предвижда глоба до 1000 лева или имуществена санкция до 2500 лева. А държавата ще подпомага бизнеса заради поскъпването на тока за индустрията от началото на следващия месец. Подготвят се и законови промени, които да позволят на Комисията за енергийно и водно регулиране да упражнява контрол на свободния пазар на електроенергия. Заради очакваното поскъпване на тока за индустрията от 1 февруари, държавата е заделила над 280 милиона лева, за да подпомогне бизнеса. Това каза енергийният министър Теменужка Петкова пред националната телевизия. По-високите цени са от 30 до 60 на 100, поради което много производители предупредиха, че ще поскъпнат хранителните продукти. Петкова каза още, че се подготвят законови промени, които да позволят на Комисията за енергийно и водно регулиране да упражнява контрол на свободния пазар на електроенергия. Години наред цената, която плащаше бизнесът, беше по-ниска от тази, която плаща потребителят. Цената на тока е вид стока и трябва да се свикне да се търгува с нея, каза Петкова. По думите й, това, което държавата може да направи, е да предприеме действия в случай, че получи сигнал за картелни действия и нарушаване на конкурентоспособността, съответно след това да извърши проверка. Тя призова при съмнение за изкривяване на пазара участниците да алармират контролните органи. Новините от света. Турция ще блокира сирийския терористичен коридор на кюрдската работническа партия ПКК, заяви днес турският президент Реджеп Тайип Ердоган. Време да сложим край на възможностите на сепаратистката терористична групировка да формира терористичен коридор в Сирия край границата с Турция, каза Ердоган пред депутати от неговата управляваща партия на справедливостта и развитието. Ще сложим край на всичко това, като осигурим безопасността по всичките ни граници, добави той. Още от света, вижте в следващата хроника. Две делегации от 5 човека поставиха началото на преговорите между Пхеньян и Сеул, предаде АП. Разговорите започнаха в граничния пункт Пан Мин Чон в демилитаризираната зона, разделяща на две корейския полуостров. Делегацията на юга се води от министъра на обединението Чхо Мьон Кьон, а на севера от председателят на комитета за мирно обединение Ри Сон Гвон. Преговорите бяха предложени от лидера на Северна Корея Ким Чен Ун, а основната цел е да се договори участието на спортисти от севера за зимната олимпиада. Френският президент Емануел Макрон предложи в Сиан широк съюз между Франция, Европа и Китай, особено по въпросите на климата и проекта за новия път на Коприната, съобщава АПФ. Съдбите ни са свързани, каза Макрон, по време на едночасовата си реч в старата китайска столица. Бъдещето има нужда от Франция, от Европа и от Китай. Ние сме паметта на света. На нас се пада да бъдем и бъдещето му, каза френският президент, цитиран от АПФ. Решението на Великобритания да се оттегли от Европейския съюз Брекзит наруши бюджета на Европейския съюз за следващия 7-годишен период от 2021 до 2027 година. Дупката е в размер на 13 милиарда евро годишно. Това заяви еврокомисарят по бюджета Гюнтер Йонтигер на тематична конференция в Брюксел.
Той призова страните от Европейския съюз, европейските предприятия и международните организации да предложат формирането на бъдещ 7-годишен бюджетен план до май 2018 година. Отново във Варна 1400 двойки са сключили брак в града през изминалата 2017 година, което е своеобразен рекорд. Това съобщи в сутрешния блок на телевизия Черноморе Албена Ралчева, организатор венчавки към Общинското дружество Обреди. Още по темата. Значително увеличение на сватбите във Варна през 2017 година отчитат от Общинското дружество Обреди. Рекордните 1400 двойки са си казали заветното да, като голям процент заемат смесените бракове. Така по-екзотични са смесените бракове. Определено българска булка представи съпруга си като наследник на инките. Иначе от други държави имаме Малта, Колумбия, Франция, Великобритания и много други. За любовта възрастта е просто цифра. Доказва го и най-възрастният младоженец, който е бил на 78 години. Вече има много записвания за сватби през новата година, каза още Албена Ралчева. Най-желана от по-суеверните е датата 18.08.2018. Народният ритуал става най-предпочитан от младите двойки. Той е съпроводен с фолклорни ритми, както и с традиционното бръснене на младоженеца и разбулване на булката. Интерес предизвикват още класическият и изнесените ритуали. 27 едри бозайника и над 100 птици се родиха във Варненския зоопарк през 2017 година, а две камерунски козлета са най-новите обитатели на зооката. Бебетата са се родили по Коледа и вече са в контактната зона, където посетителите може да ги хранят и да им се радват отблизо. Много са бебетата родени през 2017 година във Варненския зоопарк. 27 едри бозайника и над 100 птици. Майя и Део са най-новите обитатели на зоолката. Двете камерунски козлета се родиха по Коледа. Те са в отлично здраве, много енергични и закачливи. Точно по Коледа, когато дядо Коледа дойде да остави подаръци на животните, не зарадва и нас персонала с подарък, родиха се две камерунски козлета, мъжко и женско. Кръстихме ги Майя и Део. Малките и майка им са вече в контактната зона, където посетителите могат да ги хранят и да им се радват отблизо. Контактната зона работи от няколко месеца, набира все повече популярност. 3 дни в седмицата, вторник, сряда и четвъртък, между 11 и 12 часа. Всеки, който иска, съвсем безплатно е отворена за 1 час. Раздаваме от нашата храна за животните. По този начин контролираме точно колко храна изяждат всяко едно от животните в контактна зона. Не позволяваме външна храна да се внася. Имаме алама, кошута с две малки еленчета от елен лопатар. Патици, токачки, пауни, които сами сме се отгледали тук в зоопарка през миналата година, също са част от нашите бебета. Те са контактни, всички идат от ръка и са много дружелюбни, стига да не ги притесняваме излишно. Истинска атракция за деца и възрастни са двете малки понита, които се разхождат свободно из алеите на парка. С голям успех продължава и кампанията «Осинови бебетата на зоопарк Варна». Осиновители на новородените са детски колективи, фирми и частни лица. Срещу месечна сума за храна на животните те получават правото да им дават имена, да сложат табелки на клетките им, а все по-често осиновители организират и празненства край клетките на любимците си. Най-скъпа е месечната издръжка на тигъра – 290 лева, а най-малко средства изискват зайците, патиците и гугутките. В утро в нашия град на 10 януари очаквайте защо семейните лекари скочиха срещу отчитането на касовите бонове за пенсионери. Ще доведе ли това до още по-дълги опашки пред кабинетите, ще разберем от доктор Светлин Митев, председател на районната колегия на общопрактикуващите лекари във Варна и секретар на местната организация на Българския лекарски съюз. Как може да бъде спряна войната на пътя? Разговор с Юлиан Арнаудов и Анелия Танева от Института за път на безопасност. Вълна от насилие заля България. Връща ли се отново страхът на хората от 90-те? Това ще научим след 8 часа и 30 минути от професор доктор Христо Кожухаров, психиатър. А в минутите за култура ще видите разговора на Кирил Аспарухов с писателя Христо Милков за историческия роман «Между светлината и мрака», трета част от трилогия, посветена на създаването на българската държава. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали или на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv.
Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 20 часа започват спортните новини. От мен и от целият ни екип хубава и спокойна вечер.